Дублиране на адреси всява смут в Цветния квартал. Жители, засегнати от абсурдната ситуация, сигнализираха за неуредици с наименованията на улиците и тяхното номериране. Оказва се, че една и съща улица може да се разклонява в две различни посоки и въпреки това да носи едно и също име. Разминаването е очевидно, но за хората е трудно обяснимо. Това е улицата, която се води на единия номер е 34, блок, а пък другата Карамфил 34. Някакво разминаване. Не мога да ви кажа, не знам. Въпреки че години наред варненци са подавали молби до кметството нееднократно, поставеният проблем не е разрешен и до днес. Една и съща улица минава през няколко пресечки. Къде точно е проблема? В кои улички? Точно Карамфил. За други в момента не мога да се сетя. Добре, но по принцип лесно ли е да опитите човек, който е тук в квартала и търси някой адрес? Значи сега, ако дойде някой на този адрес, на който сме в момента, по принцип отиват на горния адрес. Това са с проблема с таксиметровите коли. Редовни, да. Трябва да се уточнява много по-точно. Колко често се случва? Всеки ден. Оказва се, че това не е единственият дублиран номер на улица Карамфил. Живеещи в квартала казват, че същия проблем има с блок и къща на номер 15. Неудобството се проявява, когато се поръчва такси или храна за дома. Има немалко случаи потърпевши да закъсняват за важна среща или да чакат с часове поръчката си заради общинското недоглеждане и неглижиране на проблема.